Днес, 6 януари, празнуваме Йорданов ден. Според православния календар, днешния ден ознаменува светото кръщение на Исус Христос от Йоан Кръстител в река Йордан. В момента на кръщението небето се отваря и Светият Дух слиза върху Христос във вид на гълъб. От тук идва и названието на празника Богоявление. Според народното поверие, в нощта срещу празника в глуха доба небето се отваря и всеки, който го види, ще получи това, което си пожелае. С Йорданов ден се слага край на мръсните дни. Празникът е известен още с имената Кръстов ден, Водици или Водокръщи. Наречен е така, защото всеки, който иска да е здрав през годината, се окъпва в реката. На Богоявление, навсякъде където има водоем, се извършва ритуално хвърляне на кръста от местната църква. След изваждането на кръста се извършва тържествена литургия, наречена Велик водосвет. Вярва се, че този, който е извадил кръста от водата, ще бъде здрав и щастлив. Тя пази от болести и пречиства душата. На Йорданов ден се месят 3 ритуални хляба. Единият е за дома, вторият е за гостите, а третият се оставя пред вратите на къщата, заедно с бакър вино за минувачите. Вечерта срещу Богоявление е третата и последна кадена вечеря. Според поверията, ако на Йорданов ден времето е студено и сухо, годината ще бъде добра и плодородна. Замръзне ли хвърленият кръст във водата, годината ще бъде здрава и плодовита. Днес имен ден празнуват всички с имената Йордан, Йорданка, Данчо, Дана, Боян,